Eho, dečica! Kak ste? Super! Bravo! Bravo! Čakaj, čega? Mamo! Da, mamo? Mame, kdo tih me zajabu? Bravo, mamo! Zeli si jabudi. Ne, a tari dan su šta da... No! Благодари на кончето, никой не благодари на кончето. Ангела каже благодаря на чичкото и на кончето. Конче, не ми благодарим ти. Лене, ходи там. Браво на мама, Лене. Дай го може не ми да го изяде. Я го благодаря на мама. Ето мамо, пини водичко. Ох, какво. За подарък. Добри деца. Ангела, как се казва това цвете? Бай-бай! Добре. Хайде, Тари! Тари, чао-чао!